3000 км от третокласната пътна мрежа ще бъдат освободени от пътни такси и напълно безплатни за движение. Това ще стане с въвеждането на тол системата и електронните винетки за леки автомобили. От 20 000 км пътища, това, което планираме да системата, говоря електронната система, тол системата за използване на пътища, електронна винетка няма да се прилага за всички републикански пътища в страната. Ще се прилага само за тези републикански пътища, освен магистрали, първи и втори клас, за които тя, разбира се, е задължителна, няма да се прилага за всички третокласни пътища. От третокласната републиканска пътна мрежа ще се прилага само за тези третокласни пътища, по които се генерира транзитен трафик и по които се генерира и по които е налице преминаване на тежкотоварни превозни средства. А това означава, че от общо 20 000 км, около 17 000 км максимум ще са пътищата, за които ще се дължат такси, винетни или съответно тол такси. Останалите около 3 000 км, които са малки, локални пътища, така наречените топик пътища, водещи до малки населени места, по които не се генерира транзитен трафик, които нямат алтернатива за достъп до определеното населено място, няма да се дължи такава такса. Регионалният министър каза още, че след въвеждането на електронна система, винетките вече няма да важат регламентирано до 31 януари на следващата година, а за период от 12 месеца от закупуването им. Лиляна Павлова постави акцент върху Северозападна България. По думите и средствата, събрани от повишаване цената на винетните стикери, ще се вложат в пътната инфраструктура в този регион.